Здравейте, аз съм Весела и днес ще си говорим за предеякулационната течност. Момчета, сигурно ви се е случвало при някаква много голяма възбуда да отделите безцветна течност от върха на пениса си, все още да не знаете всъщност какво е това. Днес ще обясним по-подробно. Момичета, слушайте, защото тази тема засяга и вас. Сега наистина ще ви помоля, преди да започнем, да се абонирате за нашия канал, защото така наистина много ще ни помогнете и ще ни подкрепите, а пък и ще разбирате всеки път, когато излезе нов епизод. Ще ви изчакам да го направите и ще съм ви много благодарна. Добре, готови ли сте? Какво е това? Както вече казахме, това е безцветна течност, която се отделя от върха на пениса при голяма възбуда, при мастурбация, при любовна игра или преди началото на половия акт. Служи като лубрикант и общо взето количеството варира според различните хора. Случва се някой път и от голямо притеснение или някакво раздразнение, всъщност да се отдели по-голямо количество предеякулационна течност. Ако това се случва често и по някакъв начин ви притеснява, добре е да се обърнете към лекар-специалист, уролог, за да ви даде съвет. Трябва да знаете, че предеякулационната течност е подобна на спермата, но има някои различия. Изследвания показват, че понякога в нея има сперматозоиди, понякога пък няма. Затова, тъй като вие няма как да знаете дали днес има, утре няма и така нататък, както сме ви казвали за стотен път, просто винаги ползвайте презерватив, защото дори само един сперматозоид е достатъчен да оплоди яйцеклетката и оттам вече да стане бебе. За какво служи предеякулационната течност? Тя неутрализира остатъчната киселинност в уретрата, която е останала от урината и всъщност действа като така една създава благоприятна среда за сперматозоидите да си стигнат до желаната цел. Това увеличава и шансовете на сперматозоидите да живеят по-дълго. И също така, както вече казахме, служи за естествен лубрикант. Могат ли да се предадат болести по полов път само през предеякулационна течност? Да, изследванията показват, че когато, да кажем, един човек е HIV позитивен, прави секс с здрав човек, само през предеякулационна течност е заразил човек, което в последствие от HIV може да се стигне до синдром на придобитата имунна недостатъчност, а именно СПИН. Затова отново повтаряме, винаги ползвайте презерватив от самото начало на секса. И сега, един от най-честите въпроси, които получаваме, е именно може да се забремене от предеякулационна течност. Както ви и отговаряме, сега ще ви отговорим и сега, че да, казахме, различно е, не е като спермата, но понякога има сперматозоиди. И тъй като, ако не сте готови да рискувате, просто наистина правете секс винаги с презерватив, защото това, че точно преди да свърши момчето си го изважда и свършва извън вагината, не винаги, за съжаление, означава, че не е останал още от преди това там един сперматозоид, който, както вече казахме, е напълно достатъчен за да забременеете. И това, че много ваши приятели ви казват, ми ние го правим така и сега все още нищо не е станало, не означава, че за съжаление точно при вас няма да дойде изключението. Затова, ако не сте готови за бебе, просто винаги използвайте презерватив, защото за съжаление да, може да е малък, но риск винаги има дори само от предеякулационната течност. Ами това беше от нас за днес. Ако имате още въпроси, аз съм сигурна, че имате, просто може да ни пишете на нашата страница в Instagram, която е love.guide. Пак казвам, да не се сърдите, ако не ви отговаряме абсолютно веднага, просто се стараем да отговорим хубаво на всички и заради това понякога отнема малко повече време. Може да ни пишете и в Facebook или пък да четете допълнителна информация на нашия сайт loveguide.bg. Чао от мен, Весела, и до следващия път!